Изглеждаш, нали? Без преспиване. Сценарий Ръсъл Маркъс. Режисьор Тимати Бьорклунд. Уискърс, би ли си почистил буклука? Защо? Защото готвя дремлив купон. Дървен купон? Не ми звучи забавно. Не е дървен купон. Купон с дрямка, т.е. с преспиване. Слушай, май е време да си почистиш ушите. Не обичам да се хваля, но... Обичаш? Да, прав си. Винаги правя най-добрите купони. Купон! Еха! Нека помогна, моля ти се, ще направя украсата. Това е полинезийски рай. А това ескимоско убежище. А това ваканция в Хавай. Признавам, че прилича с полинезийски рай, но имам ограничени средства. Уискърс, не искам да правиш украсата. Добре, тогава ще осигуря музиката. Искам да изчезнеш. О, магия! Страхотна идея! Ще извадя заек от шапката. Не, по-добре ще извадя шапка от заека. Може да е неподходящо за малките. Искам да те няма, когато започне купон. И когато дадеш сигнал, изкачам от тортата. Ти не си поканен. Не знам дали е интуиция, но долавям, че не ме искаш. Виж, нищо лично. Добре де, малко. Това е купон с пижами, т.е. само за момичета. Добре, щом така искаш, има и други, които с радост ще приемат радостен заек в радостна къща за радостна вечер. Бягайте, бягайте! Не е точно гостоприемството, което очаквах. Дали не е заради дъха ми? Положително, може би. Здрасти, господин Уискърс. Защо си намусен? О, Хед, Бранди прави момичешки купони, не ме покани. Да, това е нещастен брат, когато сме разделени по полов признак. Ед! Ти си гений! О, така ли? Защото, ако не греша, предлагаш да си направим наш купон. Нещо като мъжки отговор на момичешкото парти. Нали така? Ами, честно казано, не помня да съм... Ще бъде страхотно. Кой ще откаже на купонджии като нас? Бягайте! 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 Май, ти имаш лош дъх. Я ми дъхни. Да, напълно възможно. И нека допълня, че имаме остра телесна миризма. Нямаш грижи. За щастие нося едно от тинейджърските списания на Бранди. Просто преглеждам статиите. Дано хилядите модни и любовни съвети помогнат в нашата неволя. Как да ухажваме? Обичате ли да плетете? Не мисля. Храните, които предизвикват пръскане, оставям го на теб. Чакай, 101 съвета за купон! Това е, приятелю, нека играта започне! Хайде, Лола, покажи се. Не. Сигурно изглеждаш прекрасно. Моля те. Чувствам се ужасно! Изглеждаш ужасно! Да. А мислихте, че само се караме? Защо не е чорапен купон? Защото е с пижами. И кога идват готините? Тук сме. Шегуваш се. Добре, само виж какво предвиждам. Гримове? Кой ли е това? Полиция срещу скуката. Вие пък какво искате? Дзън-дзън баш! Ясно, но има два проблема. Първо, няма звънец, т.е. няма дзън. И второ, трябва да ви няма преди да отворя.
Не направихте беж. И така, към грима. Момчета ли бяха? Само в техническия смисъл. Защо не ги поканим? Не мисля, че е добра идея. Съгласна съм. Не искаме момчета. Искаме. Не искаме. Само искаме да ги разиграем. Без момчета, това е момичешка вечер. И такава ще остане. И така, кой пръв ще зададе загадка? Щом никой не иска, аз съм първа. 3 думи. Този купон е скъпан. Май чух шум. Забравете ги. Значи и филм. Доставка на цветя. О, да видим. Опомни се, няма цветя. Това е номер. Еха, хубави са. Уискърс! Добре, време е за отпращение. Люта амазонска чушка. Мед. Мравки. За господин Уискърс. Леле, какво ги чака? О, да. Божичко, това беше страхотно. Не успяха да реагират даже. Бранди, Бранди! Трябва да излезеш! Един с хеликоптер каза, че е дошъл да те спаси! Как пък не, Уискърс? Кажи му да си върви вкъщи, защото не мърдам от тук. Добре! Тя каза да си вървиш! Оставала! А сега да измислим някой хубав номер. Така, ще ги примамим тук, където сме покрили с листа плаващите пясъци и... Какво е това? прозвуча като пума. Не, по-скоро е ягуар. Извинявай, но мисля, че мога да разпозная пумата. Момичета, няма опасна котка отвън. Очевидно, тези двамата искат да ни оплашат. Успяха. Промяна. Нека бъде тяхното. Ще се правим на оплашени. Ще ги примамим в джунглата и ще ги изненадаме. О, не! Сега какво ще правим? Ето една голяма опасна пума! Ягуар. Пума, която иска да ни хване. Ето тук са. Ще ги стреснем на 3. Кого ще плашим? Уискърсият. Така, готови. 1, 2... Чакай малко. Щом сте тук, тогава... Ама че тъпо, някой ни изпревари с пумата. Уискърс! Ед! Помощ! Чакай, Ед! И ти ли мислиш същото? Не знам. Мисля, че днес луната е много очарователна. Да, определено. Но по-важно е, че ако изедат Бранди, край на играта и няма да има номера. Как да привлечете мъжа на мечтите ви? Първо, убедете се, че знае, че съществувате. Помощ! Спасете ни! Здравей, красавецо! Добре, сега му кажи, че майонезата ще придаде блясък на косама му. О, ами... Обърках. Направи комплимент. Каква търси такъв котак като теб тук? Какво ще кажеш да ме разведеш, а? С удоволствие. Всъщност беше забавно. Много мило от страна на Уискърс. Не знам дали би го направила за него.
Бранди би направила същото за мен. Раздяла с гаджета в следващия брой. Майко мила. Ролите озвучиха артистите Даниела Йорданова, Елисавета Господинова, Сава Пиперов, Радослав Рачев. Преводач Николай Терзиев. Тон режисьор Александър Тодоров. Режисьор на дублажа Петя Силянова. Студио Медиалинк.